сърцето си. Спомена за оня ден, в който за първи път сте прекрачили прага на родното училище. Не може да избредне един скъп образ. Образът на първият учител, повел ви към класната стая. Днешният 15 септември ще запомните и вие, малки първокласници. Ден, в който ще пристъпите отново до прага на второ основно базово училище доктор Петър Берон, град Шумен. А вас неизменно ще бъдат вашите учители. Те вече ви очакват. Госпожа Румяна Савова, госпожа Анелия Бождарова, господин Йордан Иванов и госпожа Драганка Христова.
Така добре ли ще ме слушате през цялата година? Благодаря ви много. Скъпи ученици, уважаеми родители и гости на нашето скромно тържество, много неща се минат в историята на българския народ. Много политически системи тръгват на път, рухват, нови ги сменят. Много хора минават през нашата история. Вечно остава само образованието. Вечно остават тези скромни и запомнящи се за цял живот мигове на откриване на учебна година и на нейното закриване. Повече от четвърт век имам честа да откривам учебна година и въпреки това винаги се вълнувам от този, бих казал, много мил и много топъл момент от живота на всички нас, защото всички ние в една или друга степен сме минали през училището. Позволете ми от името на ръководство на училището да ви поздравя с първият учебен ден, да ви пожелая на учениците много здраве, много сили, много радост и много труд за овладяването на науката, защото без наука не може и никога не е могло. А на родителите да пожелая по-голяма отзивчивост, по-голяма помощ и още по-голяма грижа към нашите най-малки граждани, подрастващите в Народна Република България. Благодаря ви за вниманието и на добър път! В този ден, развълнуван от първия училищен звънец, трепва радост на всеки. Но освен радост, в очите на бившите учители вече пенсионери се чете и малко тъга зад миналите години, когато и те са влизали със своите ученици в клас. Нека никога да не ги забравяме във веселието си и да ги поздравим. Днес с букет цветя, тайно изтрувайки сълзите си, до нас крачите и вие. Какви мисли ви тревожат и радват? Какви напътствия ще ни дадете? Изпитвам особено вълнение тук пред цялата тази жизнена аудитория, пред нетърпението на всички първокласници, пред увереността на всички по-млади класове, пред надеждите на всички родители да вземат думата и да пожелая преди всичко здраве. Здраве на всички нас, които сме тук, всички, които сме свързани с образованието, всички, за които не е безразлично нашите деца, какви знания ще получат, какъв старт ще имат в живота. Преди всичко здраве, спокойствие за учителите. Пет учебен ден е наситен с настроение и чувства. Всеки бърза да разкаже преживяното, да сподели какво очаква от идните месеци. Всичко сбрано в едно споделят седмокласниците. Едно звънче, Татьяна Бъл.
влезе в моя къл. Смешно, блесна развици, аз тръгвам рано за врата. Небето прелетните птици събират своите яда. Ах, този ден, тъй стародавен, ах, този ден, тъй вечно млад, незабравим и незабравен, пак идва в детският ни свят. Си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник става, времето следя. Митрено ръче носи, трябва да седя. Топнали мастило, острото перце. Гледам да ни капне, кап птънце. Пиша буквичета на глас и разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи, мама сега. Първокласни, то не е шега. Всичко първо е красиво. Първа песен, първи час. Ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Чанта, люлка за букваря и боички за дъга. Утрото врата отваря и те води за ръка. Бронзово слънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отивам в първи клас. Училищни най-детите искат слези. От учение, що не вени. Аз го сбирах по градини, дето никне от години. Тебе с него да накича, да видиш как прилича.
тогава твоя случай. Сега ще дойдат и вашите родители. Чанките можете да смъкнете, да ги сложите долу. Хубаво ли е на джип да седиш? Да! Сеча ли ти? Да клекна или веднъж за тези? Мили деца, днес вие прекрачихте прага на второ основно базово училище и от днес вие сте вече ученици. Сега с радост и с гордост мога да ви кажа на всички вас добре дошли първокласници. Приемете от мен китка здравец, която съм сложила пред вас на членовете ви, с пожелание да сте здрави през цялата учебна година, за радост на мама и на татко, които сега са тук с нас в стаята и се вълнуват заедно с вас. Гости на нашия празник, освен вашите родители, са и студенти от Института за учители. Те се учат, за да станат също като мен учители и да учат такива малки паловници като вас. Цяло лято аз ви чаках и си мислех, вълнувах се, какви ли ще са моите ученици? Руси или тъмнокоси? Добри или палави? И сега с радост откривам, че тук, в тази класна стая, стоят събрани в един клас най-хубавите деца, най-лъчезарните в целия град. Знам, че и вие сте се вълнували. Познавам вашите вълнения. Сигурно много от вас нощи не са заспали и често са питали мама и татко: каква ли ще е моята учителка? Добра или лоша? Интересно ли ще ми е с нея? Как ще се казва? И ето, сега аз съм пред вас, вашата учителка. Всички ме наричат Анелия Веждарова, а вие ще се обръщате към мен с госпожа Веждарова. Запомнихте ли ми името? Да! Ставим всички заедно. 3 и... Госпожа Веждарова! Браво! Вие видяхте ли, че в нашия клас е спрял един вълшебен влак? Видяхте ли го всички? Да! Да ви кажа. Аз го поканих да дойде. Обаче му поръчах да ми докара списък с имената на децата от нашия клас. Защото не познавам още на всички деца имената. А той ми докарал 3 вагона букви. Какво да правя сега? Само букви. А не знам на много деца имената. Вие ще ми помогнете ли да се кажете имената? Да! Добре, тогава ще се справим. Но аз се сетих толкова много букви. Това да не би да са буквите, първите букви на вашите имена. И аз всеки да разгледа, дали ще се намери всеки един от вас буквичката. Я разгледайте. Аз се намеря. Си намери се друг? Я да видя. Кои си да намериха буквички? Я да видя. Значи този влак е докарал вашите буквички. Тогава, за да разтоварим влака, който е спрял на спирка в първи клас, пуснем да пътува във времето, за да може до година на другите първокласници да докара техните буквички. Хайде всеки един от вас да ни помогне да разтоварим влака. Всеки един от вас нека първо да ми каже на мен и на своите съученици как се казва и да видим дали си е открил буквата във влака. Дали наистина влака е докарал и неговата буква. Хайде да започнем с момиченцето, което е на първия чин. Стани високо и кажи как се казваш? Андриана. Андриана, може ли да те наричам Ани? Добре, благодаря. Ани, ти намери ли си буквичката на влака? Ела да ми я покажеш. Тази ли? Да, ето, заповядай. Нека да ти остане със спомен от първи клас твоята буквичка. Така, другото момиченце, как се казваш?
Фатме, ти видя ли се буквичката? Вие слушайте внимателно, за да запомните на своите съученици имената. Фатме, намери ли се буквичката? Тази ли? Я погледни да ни е тази. Да, точно така. Ето, заповядай твоята буквичка. Започна на третото вагонче да му става по-леко. Така, това момченци, как да не кажеш високо как сега? Още веднъж. Недялко. Ела, недялко, ти намери ли си буквичката? Я да видим, къде ме ви всички в този вагон. Заповядай, недялко, браво на тебе. Така, хайде следващото момиченци. Ела тук отпред да кажеш високо как се казва, за да те запомните децата. Я хубаво ми кажи как се казваш. Айнур, Айнур, ти намери ли си буквичката? Не си ли я намери? Искаш ли аз да ти я покажа и така ще научиш първата буквичка от азбуката. Ела да отидем пред в този първия вагон и малко да разтварям. Ето, заповядай. Това е твоята буквичка. Буквата А. Така, следващото момченце, хайде да ни кажеш ти как се казваш. Димитър. Димитър, може да ти викам Митко? По-набързо. Хайде, ела с мен сега. Митко, ти намери ли си буквата? Браво! Хайде да ми я покажеш сега. Ето я, добре. Ето тази буква ще ти дам за спомен. Първи клас. Заповядай. Така, на следващото момченце, които са там, да, елате тук отпред. Я кажи ти как се казваш. Високо към децата. Теодор е това. Теодор, намери ли си буквата? Да. Я да видим коя е. Браво, тя май само една твоята буква, така. Заповядай. Така, хайде следващото момченце. Ти как се казваш? Ела да кажеш високо ясно всички да те чуят. Мирослав. Така, ето го Мирослав от нашия клас. Миро, намери ли си? Да. Буквичката, хайде покажи я. Браво, тя е в третия вагон. Заповядай. Всеки на когото дам буквичка от вълшебния влак, си ги сложете така отгоре, за да мога да виждам буквичките на члена и да се сещам за името. Хайде следващото момченце. Я кажи на всички деца високи как се казваш. Борислав. Така, това е Борислав от нашия клас. Борко, намери ли си буквата? Браво, наистина е тя. Заповядай и си изложи начина. Хайде следващото момченце. Кажи сега ти как се казваш? Това е Благой. Благой, намери ли си буквата? Аз се оплаших Борко да не би да ти е взимала, ама значи имало и за тебе буква. Влакът ти е предвидил. Слагай я начина. Хайде следващият момченце. За вас дали ще останат букви? Първа редичка, доста букви взимате. Кажи високо на децата, ти как се казваш? Владимир. Така, Владко, ти видя ли си буквата? Има ли за тебе? Тази, добре, тази заповядай. Така, хайде от това момиченцето да започнем от първия чинила. Да кажеш ти как се казваш? Високо, вие чухте ли я? Мартина. Така, това е Мартина от нашия клас. Марта, ти намери ли си буквичка? Хайде да ми я покажеш. Къде е тя? Ето тази. Браво на това момиче. Заповядай. Така, хайде това момиченце, което казва така хубаво стихотворението. Как се казваш? Ще кажи на всички. Цветелина. Така, това е Цветелина от нашия клас. Цвети, ти намери ли си буквичката? Мисля, че е само една. Да. Ето, заповядай. Слушай начина. Как е това момиченце? Да ни кажеш как се казва? Адриана. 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 Имам и една Андриана. Значи на едната ще казвам Ани, а на другата и на нея Ани. Нали така? И аз съм едно Ани и ставаме много Анята в нашия клас. Така, ти намери ли си Ани буквата? Да. Къде е? Я ми я покажи. Добре, щом тази буква си хареса, заповядай. Хайде това момиченце с хубавата ангела да види. Вие кажи ми високо на децата ти, как се казваш? Камели. Така, това е нашата Камелия. Камелия, намери ли си буквата? О, коя е? Има две еднакви букви. Тази ли си избра? Значи имаме и друго дете с твоята буквичка. Така, хайде това момиченце. На децата високо, как се казваш? Така, това е нашата Деница. Деничка. Деничка, ти намери ли си буквичката? Тази.
казва? Още едно Ани! И в нашия клас има много Анита. Наистина ли Ани се казваш или Анелия? Май като госпожата се казваш, а? Добре, Анелия, намери ли сте ти буквата? Тази ли? Добре. Заповядай. Хайде, следващи. Дамата е първа, заповядай. Хайде, моето момиче, да му кажеш първо на децата, как се казваш? Веселина, вижте каква хубава весела Веселина имаме. Вие са намерили се буквичката? Заповядай и на теб за спомен от първи клас. Заповядай ти. Тише, високо, как се казваш? Младен. Това е Младен. Младените намерили ли се буквата? Да. Да, ето тази. Добре. Най-пълния вагон за сега. Така, хайде следващото момиченце. Голям клас, много назад чумове имаме. Кажи на децата как се казва? Аз се казвам Нели. Нели. Значи имаме една Нели, едно Нели. Нели, намери ли се буквичката? Къде е моето момиченце? Браво, ето. Заповядай. Благодаря, госпожа. Моля. Така, хайде следващото момченце. Бързо. Един смел мъж. Я кажи високо, стъпи и тук да се видиш високо. Кажи как се казваш. Още високо, аз не чух. Ти чухте ли? Да. Да, това е Станислав. Станиславе, намери ли си буквата? Тя само една такава буква останала. Значи бакчето за тебе ти е докарало. Заповядай. Така, хайде от това момченце. Което също каза стихотворение. Ела да кажеш на децата как се казваш. Владо. Я, хубаво си кажи името. Владо. Владо. Владо да не би това да означава Владимир. Майче, да. Имаме още един Владимир. Така че на единия Владимир ще го наричаме Владимир Жечев, а другия е Владимир Вълчев. Вярно ли? Да. Добре, значи съм запомнила. Владко, ти намери ли си буквата? Коя е? Тази. Добре, заповядай. Служи я начина. При тебе как е това момченце? Я високо сега, кажи как се. Това е Ибрян. Ибрян, ти намери ли си буквичката? Браво на тебе! Заповядай. Така, хайде заповядайте. Това е хубаво момиче. Как се казваш ти? Да. Това е Ажда от нашия клас. Много буквички имаме в нашия клас, като госпожата. Ажда, намери ли си буквичката? Ето, заповядай. Така, хайде това момиченце. Останаха ли за вас букви? Вие последни останахте трета деца. Има ли за вас букви? Да сме спокойни. Добре. Как се казваш ти? Кажи. Краси. Това да не би да означава Красимира. Добре, Красимира, аз ще те наричам Краси. Що ми на теб така ти хареса? Краси, има ли за тебе буква? Да, добре, я ми покажи къде е. Тази, на високото. До края на първи клас ти обещавам да я стигаш вече. Заповядай. Така, хайде следващото момиченце, ела. Тая малка, русокоса кукла. И аз застани тук на високото и кажи как се казваш. Роксана. Роксана, може ли да ти наричам Роси? Да. По-накратко и набързо. Роси, за тебе остана ли буква? Да, къде е? Тази. Аз оплашката ми да е свършила. Заповядай. Моля. Хайде това момченце да дойде. Да, той се представи един смел мъж. Браво, Христо. Има ли за тебе буква? Ето тази. Заповядай. Моля. Останаха още малко деца. Хайде, ела. Кажи високо сега на децата ти как се казваш? Лили. Това да не би да е Лиляна? Да, защото знам, че в нашия клас има май една Лиляна. Или аз също ще те наричам Лили. Така за по-кратко. Има ли за тебе буква останала? Значи има. Да заповядай. Така, хайде по-бързо следващата момиченце. Хайде оттам да минеш. Кажи високо ти как се казваш?
Това е нашата Виктория. А знаеш ли, Виктория, какво означава твоето име? Победителка. Пожелавам ти да бъдеш победителка в края на първи клас. А за тебе остана ли буква? Ето тази. Така, две момчета останах и аз, заповядайте и двамата тук. И ни хубави засмени момчета от последния чин. Ето го едното момче и двете са руси, малко трудно ги различавам. Така, хайде първо ти кажи как се казваш? Дидо. Дидо. Това да не е Димитър, Данаил, как е? Как е? Кажи, високо. Така, това е Данаил. А ти искаш ли да ти казвам Дидо? За по-набързо. Добре, Данаил, за теб остана ли буква? О, ма те две еднакви букви останали. Значи другото момченце името му започва с Д. Вярно ли е? Значи има за тебе буква. Я кажи как се казваш сега. Деян. Това е нашия Диан, последния, който стана, но блага ти е предвидел и за тебе буква. Заповядай, Диани, да си все такъв за смяна. Значи вълшебният влак не ме е излъгал и напразно съм се притеснявала, че няма да мога да разбера как се казват учениците от моя клас. Преди да пуснем вълшебният влак да пътува нататък във времето към другите първи класове, знам, че в нашия клас има ученици, които познават не само буквите, а могат да свързват и буквите в думични. Затова, които могат, опитайте се да прочетете какво ви пожелава вълшебният влак за през учебната година. Хайде, които могат да се опитат. С който знае, ще вдигне ръчичка. Така правят ученици. Стигане на ръка. Така, я да видя колко. Така, хайде, младен, да започне, другото момиченце ще е до тук, младен, хайде. От място, нали виждаш оттам? Високо, така. И много. Така, хайде другото момиченце да продължи. Продължи ти, Димица. Радост. Дни. Първи. Клас. Успехи, много радостни дни ви желая и вълшебният влак в първи клас. Така, всички вие ученици, и Ежда, и Камелия, и многото Анита, и Митко, всички вие правите един клас. Ученици от първи клас. Запомните ли всички буквичката на нашия клас? Първи Б клас. Хайде да повторим всички. Първи Б клас. Така, а тук в тази класна стая ще учите вие, учениците от първи Б клас. И аз си огледайте първо, кажете ми, харесва ли ви нашата класна стая? Да! А какво има в нея? Много работи. Много работи. Хайде едно нещо да кажеш, Мирославе. Кое ти направи впечатление? Сметалото. Има сметало, точно така. С него ще смятаме по математика. Още друго какво има? Чинове. Има чинове. Така, местата, на които сте седнали, се наричат чинове. Тук, ученици, аз всички сложете ръчичките отгоре. Където сте хванали, това се нарича писалище. Тук ще слагаме тетрадките, учебниците, когато пишем. А там, където сте седнали, се нарича седалище. Всички вече бутнаха ли отдолу от почина? Има още, една допълнителна преграда. Това е паркинга за вашата чанта. Там ще прибирате чантите. Чинът ще бъде вашето работно място. Така че всеки ден, когато дойдете при мен в училище Теодоре, ще сядате всеки на своето работно място. Така, друго, какво има в нашата класна стая? Това знаете ли как се нарича? Да. Как се нарича, Благой? Дъска. Да, още се нарича класна дъска или черна дъска. Така, на нея ние ще пишем. Значи ви хареса нашата класна стая, но все пак да ви кажа, през цялото време искам да ви задам един въпрос. Защо дойдохте на училище?
Не ви ли харесваше в детската градина да си играете с куклите, топките, камиончетата? Тъжда? Защо тук трябва да се учим? Добре, ти си решила да се учим. Друг, има ли някой, който му си искаше да остане при камиончетата, при играчките? Мирославе? Защо трябва да се учим и в градината, и в училище? И в градината, и в училище. Добре. Всички ли тогава искат на училище да дойдат? Да! Аз не видях, не иска никой да плаче за градината. Има ли някой, който да му е мъчно за градината? Браво! Значи вие всички сте разбрали, че тук в училище ви очакват много интересни изненади, много игри. А друго, какво ще правим в училище? Добре, ще учим. Друго, какво? Ще пишем. Още, да, ще пишем, Митко, още. Владимир? Ще рисуваме. Ще рисуваме, браво, още. Красмира? Ще смятаме. Ще смятаме, браво. Владимир? Ще четем, още друго. Я погледнете тук, какво съм донесла, какво ще правим? Ще прожектираме. Да, ще си прожектираме филми, още. Да? Ще пишем. Ще пишем, ще си четем приказки, ще разглеждаме много книги. Искате ли още сега да ви разкажа една приказка? Да! Приказката се казва Най-хубавото. И я да видите всички, готови ли сте да чуете приказката? Да! Всички очички в нея. Готови ли са всички да я чуят? Да! Слушайте внимателно, за да можете да разберете накрая кое е това най-хубаво. Живял някога чуд мъдър старец. Имал си той едно момиченце. Хубава била къщата на мъдреца. Голяма, просторна, с много стаи, с красива цветна градина. По цял ден момиченцето играело в градината, тичало из хубавата къща, обикаляло стаите, но само в една стая влезе. Тя била винаги заключена. Веднъж момиченцето отишло при татко си и му рекло: "Пусни ме, татко, да вляза в заключената стая. Сигурно тя ще е най-хубавата." "Наистина," отвърнал бащата, "в тази стая е заключено най-хубавото. Но ти си още малка за него. Когато пораснеш, ще ти отключиш стаята и ще получиш най-хубавото. И ще му се радваш, докато си жива." Минали години, расло девойчето, порасло. Дал му бащата златният ключ на заключената стая. Припнало бързо момиченцето, отишло, отворило вратата на стаята и какво да види вътре? Хурка, вретено и книга. Отишло при баща си и му рекло със сълзи на очи: "Татко, ти ми каза, че в стаята е заключено най-хубавото, а вътре има заключени само хурка, вретено и книга." А бащата рекал: "Това, дъще, е най-хубавото. Вретеното и хурката са трудът, а книгата – учението. Това са най-хубавите неща на света. Всичко добро на този свят е постигнато с труд и знание." Хареса ли приказката? Да! Разбрахте ли кое е хубавото? Да! Кой ще отговори кое е най-хубавото, което е държал мъдреца заключено в стаята? Лиляна? Книгата. Книгата и още? Да, Бориславе? Вретеното и хурката. Така, какво означава ли вретеното и хурката, не е ли? Работа. Точно така, трудът означава. Най-хубавото, ученици, книгата днес е застанала и пред вас, на вашите членове. Това е вашият пръв другар, който ще ви помогне да се научите да четете, да пишете и от който ще научите още много интересни неща за нашият език. Сега
вас си разказваме и говорим, ние се намираме в един учебен час. Така че, запомнете всички, когато учим, ще казваме, че ние сме в час. А винаги след часа има и почивка. Някой знае ли как се нарича тази почивка в училище? Всички да чуят. А знаете ли кой ви кани да започва часа? Кой ви кани навън за игри през междучасието? Кой, Мирославе? Звънчето! Звънчето, да! Ето го вашият приятел Звънчето. Аз съм го довела, за да видите, че той също има езиче. Ето му езичето. И може да говори. Всеки ден. То ще ви кани за час. Когато свърши часа, пак ще ви вика навън за игри, за закуска, за да си пиете водичка и въобще да си почините. И преди да ударим звънеца за края на нашия първи учебен час, тук съм приготвила една изненада. Но я първо ми кажете, вие обичате ли подаръци? Да! И аз много обичам. Предполага, че и моите ученици приличат на мен, затова на всеки от вас днес съм подготвила по един подарък с най-хубавото. Но много ви моля, подаръците ще приберете тихичко, заедно с букварчетата в чантите и ще ги отворите чак вкъщи. Това е изненада. Съгласни ли сте? Да! Добре, тогава раздавам подаръците. Хайде от тази редица. Започвам. Заповядай, Владко. Заповядай, Ибрян. Сложете подаръците на чина. Заповядай, Ръжда. Заповядай, Краси. Заповядай, Роси. Заповядай, Кристо. Служете подаръците на жена. Заповядай, Марти. Заповядай, Ани. Кажете ми, има ли за другите деца? Заповядай, Заповядай. И така, сега ще ударите звънчето за края на последния учебен час. След това, слушайте ли ме внимателно? Всички много тихичко ще се приберат букварчетата и другите учебници и подаръка в чантите и отново ще седнете тихичко на чина, защото звънчето не съм го ударила още. Хайде, приберете сега всички тихичко. Учебниците, подаръка. Как ли се чаеш? Кажда, заповядай, кажда. Тихичко, тихичко, всички да се приберат учебници. Има ли някой, който да се нуждае в помощ? Хайде, сложете пак чантите под чина или долу до чина. Хайде да видя бързичко, бързичко. Готови ли сте? Да! Така, ученици, преди да удари звънчето, на добър час през учебната година, иска да ви пожелая и вашите родители, които днес заедно с
вас се вълнуват в тази класна стая. Майката на Владимир ще ви поздрави от името на всички присъстващи тук, майки и бащи. Мили дечица, с трепет и гордост сме ви довели тук във вашия първи учебен ден, във вашата първа класна стая. Очакваме от вас това, което ние не можахме да направим. От името на вашите родители и близки, от името на всички тук, ви пожелаваме жизнерадост и творчество, творчески успех, да сте здрави, да се учите много. На добър час! На добър час, Владимир! И сега вече може да ударим звънчето. Така. Но само за момент. Добре. Благодаря. Мамо, колко много цветя! Класната стая прилича на цветна градина. И вие сте цветята в нея. Благодаря. О, колко искам да виждам всеки. Благодаря. Благодаря. Благодаря, Роси. Благодаря. Върнете се отново после по местата. Благодаря. Само да ги прикарам. Благодаря. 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 Благодаря, Теодория. Благодаря, Краси. Благодаря, Весенце. Тези хубави. Благодаря. Браво. Благодаря. Ще го поздравиш от мен. Благодаря. Благодаря. Благодаря, Марко. Благодаря. Сега, вашите родители са ви подготвили почерпка. Иска да ви почерпят. Обичате ли лапис? Хайде тогава още малко седнете по местата, за да ви почерпят. Още веднъж ви благодаря за цветята и вие ще бъдете от днес нататък цветята в моята класна стая. Дивица майка. Така, през това време искам да направя съобщение на родителите. Ще изведа сега децата с вашите класи. Втори час ще бъде съвсем кратък, запознаваме се с училището, училищен двор, къде могат да лично да пият класето. Една от майките ще разреди от доклада. Само една майка ни пожела да намери на едно висше. Майка, която не иска човеко. Човека за училището. Добре, само да знам. Значи вие ще една майка ще разреди от доклада. И моля една майка, която да събере на 30 лева за класа, 6 лева за къщата, 15 лева за 15 лева за магазините и зелените и малко, които на първо различни. Така, да, 30 лева, виждате, защото аз трябва да платите гласи, само така. И след това може да изчакате 15 минути, 20 децата навън, за малко само ще се рече.